Добър вечер. Аз съм Захари от 9-ти клас и тази вечер съм решила да ви представя една песен на български популярен изпълнител Миро, а именно последната песен от албума му Месия Върха на планината. Той искал да оставя тази песен за накрая, защото я смятал, че тя е една от най-хубавите му. А именно това е нейното послание. Винаги оставяйте най-хубавото за накрая с един щастлив край. Ще бъде знак, че ще ме чакаш.